Здравейте и добре дошли обратно. В днешното видео ще ви покажа последните си модни придобивки от магазин за втора употреба. Знаете, че пазарувам от магазини Мания. Това искам да го кажа предварително, за да нямам някакви въпроси. Не пазарувам от други магазини за втора употреба, освен от Remix, но както знаете, той е само онлайн. Всички дрехи, които ще видите в това видео, са само от Мания и са от последният месец, може би. Много харесвам нещата, които си взех напоследък. Надявам се и вие да ги харесате, така че ви пожелавам приятно гледане! Започвам с ризата, която е на мен. Това е такъв тип сатенена риза, която е къса и се връзва ето тук по този начин и се преплита. Отдолу има копчета, които се захващат в този прекрасен зелен цвят. Смятам, че е много ефектна, беше изключително бюджетна, много ми харесва как ми стои. Аз, честно да ви кажа, от много време исках сатенена риза. И си купих няколко, даже едната съм забравила да я взема, но тя е най-обикновена черна риза. Тази е първата, която си взех в този зелен цвят, а втората, сега ще я видите, втората риза е още по-красива в този небесно-син цвят. Ризата е страхотна, отново е сатенена и изглежда много-много красиво. Марката е Zara и е в размер M, като на мен ми е доста голяма, честно казано, но когато я загащя в дънките, няма никакъв проблем. Честно да ви кажа, много исках точно такъв небесно син или някакъв маслено-зелен цвят, по-скоро ментов, не маслен-зелен цвят. И много се радвам, че открих тази. Стои страхотно. Вече съм я носила няколко пъти. Много-много наистина ми харесва. Много се радвам, че успях да я намеря, тъй като в повечето магазини не успявах да открия точно този цвят. Много съжалявам за светлината, но снимам на дневна светлина и постоянното заляза в слънцето се показва. Затова така виждам, че се сменя и светлината. Извинявам се. Това е втората риза, която исках да ви покажа. Всичко ще видите как стои след като ви покажа всичките неща. Отзад е по този начин. Също така не мога да ви кажа за цени, защото не съм ги взимала наскоро, не съм ги взимала на куп и наистина не помня. Следващото нещо е отново на Zara, като това според мен е много стара колекция. Съдейки по етикета Zara Basic, това е един отново сатенен тип, сатенен, поне материята е малко по-дебела, топ в червено, стои много хубаво, декултето му пада така доста интересно, вие ще видите на кадрите след видеото и този топ е в размер, само една секунда, S, но стои много елегантно и красиво, ето така изглежда отзад, има ръб по средата, но е много-много красив. В коментарите може да гласувате коя е любимата ви находка. Аз ще ви покажа само след малко моята, като ризата е също много-много моя любима находка. Толкова за този топ, ще видите как седи. Още нещо много-много красиво, с което даже имам снимка в Instagram. Това е рокля от Zara с кадрички. Ето тук има копче, което е блестящо и е много, много красив ефект, защото се закопчава по този начин. Не знам дали може да видите. Роклята е много красива, с дълъг ръкав, в син цвят, с кадрички, разкроява се, супер удобна е. Размерът отново е M, но единствения минус е, че супер много се мачка. Буквално я гладя всеки път преди да излезна и се прибирам цялата намачкана, все едно никога не съм я гладила, но пък мисля, че си заслужава. Много-много е много красива. Аз харесвам такъв тип рокли. Удобни са ми, връзват се с кецове, могат да се носят дори за по-официално, дори за по-неофициално, така че ми допада много. Искам само да познаете следващата находка на коя марка е. Може да спрете видеото и да ми напишете като коментар. Така, надявам се и мисля, че много от вас ще познаят. Следващата находка е
на Зара. Отново това е любимата ми любима находка. Рокля тип блейзър в коралов цвят. На камерата ми изглежда малко по-червен цвета, но на живо си е точно корал. Като този модел го виждах скоро в магазините на Зара. Между другото, в един син цвят, даже ако не се лъжа, беше на намаление, на последното намаление на Зара. Но, както и де, моята е в коралов цвят, като размерът е L и ми е леко голяма, няма как, но когато се пристегне с колана, въобще не си личи и изглежда много стилно и красиво. Материята е много плътна и дебела, тук на ръкавите си имате подплънки с дълъг ръкав е. Това е колана, с който я пристягате и имате копченца по цялата дължина. Като пак казвам, тази рокля може да се носи и като блейзър. Аз бих я носила като блейзър и смятам, че ще стои много готино. Все още не съм я носила, тъй като според мен вече малко топличко за нея, но нямам търпение да я облека. Това е любимата ми находка от всичките. Много се ядосвах, че я изпуснах на намалението и когато беше налична по магазините, но ето имало е защо. Сега я имам и ще си я нося с голям кеф. Продължаваме с едно съкровище от Nike, което беше с етикет. Това е тази прекрасна оверсайз тениска. Аз имам почти същата, но в лилаво. Този цвят ми допада много повече. Пак казвам, блузата беше с етикет. Супер запазена, няма никакви забележки. Размерът се води XL, но аз и без това нося такива тениски като оверсайз, така че ми стои много добре. Отново любима моя находка, не мога да повярвам понякога как можеш да си намериш толкова скъпи неща в магазин за втора употреба, при това с етикети. И честно да ви кажа, аз все по-малко започвам да пазарувам от магазините и все по-често се ориентирам към вторите употреби. Въпреки че, мисля, че сега е момента да спомена, мисля, че напоследък вдигат цените във вторите употреби. Доста от нещата, които виждате тук, са скъпи в сравнение с това, че са купени от втора употреба. Но, честно да кажа, аз го разбирам, тъй като много хора вече пазаруват, много хора се преориентират и на базата на марките и на продуктите, които предлагат, цените са все още ниски. Нищо, че на нас ни се струват скъпи за втора употреба. Аз, примерно, имам пъти, които влизам във втората употреба и оставам около 100-120 лева, но си взимам много неща и то на такива марки, на които, примерно, само едно от нещата струва тази цена или две. Така че си заслужава. Аз имам много дрехи от втора употреба, вие знаете, и съм голям почитател. Та да, стига съм барборила. Това е още една страхотна тениска, която много ми харесва. И последното нещо, което ще ви покажа в това видео, е отново тениска на марката Calvin Klein. Много изчистена, много семпла, супер сладурска, в светло-розов цвят. Тук имате джобче и логото на марката. Като тя е в размер XS, става ми точно, малко ме дразни, честно казано, материята. Аз никога не съм разбирала хората, които си купуват примерно такава изчистена тениска, просто с логото на Calvin Klein и дават повече от 50, 60, 70, 80 лева, зависи кога си я купуват. Според мен не си оправдават парите, качеството не е уау, аз също съм имала и то са ми били подарък, никога не съм си купувала толкова скъпа тениска и то толкова обикновена, но така от втора употреба, за тези пари си заслужава, харесва ми, аз обичам много изчистени неща, ще си я нося, но пак казвам, само защото е от втора употреба, иначе няма никакви забележки тениската и е супер за лятото. А сега да видим нещата как ми седят.